Здравейте, драги слушатели! Днеска ще ви покажа как да си бъркам шпаковката за армирането на картона правилно. Първо, сега бъркам Фюгенфюлер на Knauf. Ето го, или на български казано фугопълнител. Така, с него се армира картона, той е за стъклофазерна лента. Ето. Значи, аз си правя всички фуги на картона с това, също и по аглите, пак от това, показал съм в друго видео. Накрая ще оставя линк към него, там да видите за шпаковката, а тук е за бъркането специално. Другото, което е, гледам, има някакви видеа там в интернет, къде си слагат лента е с такава шпаковка, зелен капак, което е абсолютно грешно. Ето тук пише Q1, Q2, Q3, Q4. Q1, вижте как е по-бледо. Q1 означава първа ръка, значи това не става за първа ръка. Защото когато е дебел пласта, това е финна шпаковка и то не съхне. Значи може да сложите втора ръка, трета ръка и четвърта ръка. Аз лично бъркам си от това Knauf Фюгенфюлера и от него си правя първа, втора ръка, останалите ръце с финиша. Защото фугопълнителя е много труден за шкурене, а финиша хем е твърд и хем е лесен за шкурене. Така, чай сега да ви обърна. Камерката е така надолу. Аз да си седна там на кофето, а вие да гледкате. Така. Ей го деке. Само напишете коментар, ако ви блести от моето теме. Така, може и с шпателка, може и с такова. Аз искам да се го усещам с ръчичка. Искам да се го усещам с ръчичка и после правя така. Все едно като сито. Него дей. Бъркам го на ръка. Не с машина. С машина се втвърдява веднага. Почти веднага се втвърдява. Другото, което е, бъркайте винаги по-малко, не по-много, да мога го изхъбите. Има някакво отворено време за работа. Нали? Но не е кой знае колко голям. И трябва да се забърка от един път. Значи, стане рядко, добавиш малко материал, много бързо стяга. Или става на бучки и бързо стяга. Максимум 10 минути мога да работите. Стане па много гъсто, добавите малко вода. Пак много бързо става, затова трябва всичко от един път да се изпипа. И следващото, което е, кофата ви винаги, свършвате си шпаковката, виждате ли колко е чиста. Всеки път толкова чиста. Да може да се пие вода от нея. Така се работи чисто, но и не само това, когато кофата ви е отцапана от предишната шпаковка, това кара този материал да втвърдява много по-бързо. И на четвъртия път, като не си изчисти кофата, и той вече ще втвърдява може би за 5 минути, 10. И абсолютно нищо, само пари на вятъра, а тя не е толкова ефтина, тя е около 20-25 евро, 25 кг чувал. Но има и по-скъпа от тая. Унифлот. Унифлота е още по-хубава. При Унифлота това, че е още по-корава и има фибри в нея, като на стъклофазерната лента. И на някои места
зависи конструкцията ви колко е добра. Може и да не използвате и лента дори. Толкова е корала. Тя се използва за акустични тавани. Тези тавани, ако сте ги виждали по някои заведения, такова, де са на дупки, това са акустични тавани и те се шпакуват с един специален пистолет на фугата само, с унифлот. И там вече говорим, че едно турбе е 30-35 евро. Но качеството е още повече, също е на Knauf. Ето, виждате ли, сега вече аз в кофата бях сложил толкова вода. И ето вижте как изглежда. Сега чакам около 5-6 минути 7. Тая всичката вода, тя леко ще попива в шпаковката, един вид да... Някой му вика да озрее, аз му викам да втаса тистото и да започвам. Ето е това представлява. Ще дам пауза за 3-4 минути, да видите какво става. Да не ви дрънкам на главата само. Ето, минаха няколко минути. Вижте как водата си попи. И сега нещо много важно. Сега е време да преценя, преди да тръгна да я бъркам, да преценя дали да добавя още нещо. Защото сега, преди да тръгна да бъркам, мога да добавя малко смес или малко водичка. Но само преди да тръгна да бъркам, примерно, мога да направя така. Ако съм преценил, че водата е в повече. Ето. Нали? Преди да тръгне да бъркате, няма да има никакъв проблем да добавите нещо. Но след като тръгнете да бъркате и добавите нещо, тогава шпаковката се прецаква. Ето. И се бърка с бавни движения. Ето. Виждате? Това е супер. Другото, което е, аз не ползвам от тези кофи, къде продават наляво надясно кошчета или не знам си какво. Просто тя смисъл, че когато е така, си вземам шпаковка и винаги се задира от нея, аз си ползвам тези от шпаковката си ги мия и стават супер. Защото са с право дъно. Имам предвид, че не е заоблено дъното по краищата и става супер. Ето го. Екстра. Как се проверя дали е течно? Екстра. Ето, това беше за бъркането. Сега имаме около 40-45 минути отворено време за работа. Нали? Което е супер. Така, Орица, ако ви е харесало видеото, лайк, шерване, хейтете. Ако ви е харесала манджата, дето забърках, също. Ето тук някъде, как се пада, ще излезе и канала, ще излезе и видеото за шпаковката, къде имам. Ще го оставя накрая да ви излезне, да видите след като си забъркате, как да шпаковате, какво трябва да си подготвите. Така че, чао и до следващия път.